Сега имаме пряка връзка с нашия лондонски кореспондент Аспарух Йорданов за повече детайли около оставката на генералния директор Entwistle. Добър вечер, чуваме ли се, Паро? Добър вечер, Иво, чувам те чудесно. Какви са реакциите изобщо? Внеси малко атмосфера от Лондон. Понеже случаят е прекалено пресен и от днес, първите коментари естествено са от колегите журналисти. Все още чакаме изявление и от номер 10, и от правителствените институции, но колегите журналисти дадоха много, може би, точно определение за случващото се в момента. Daily Telegraph коментира, че BBC като организация се е разраснала до там, че пропуска важни детайли в основната си работа. Оправданието, че медията произвежда прекалено много продукция, просто не върви, коментира Хари Маунт от Daily Telegraph. Observer пък споделя, че като главен редактор Entwistle е имал на разположение голям набор от кадри, които да следят и да го съветват по случаите и на Савил, и на Макълпайн. Чисто липсата на мотивация, може би и достатъчна инициатива, според тях, е и основната причина за неговата оставка сега. The Independent определя подаването на оставката на Entwistle като нещо правилно и благородно, имайки предвид слабото му представяне според вестника на поста за краткия период, в който беше начало на BBC. Все пак вестникът коментира, че една оставка едва ли ще заличи или още по-малко пък ще поправи дълбоките корозионни процеси, протичащи в националният оператор. Daily Mail също добавя, че случаят с Савио толкова скоро, както и този сега, просто това е изиграло лоша шега на BBC. Ако тези два случая не бяха толкова наблизо и ако Entwistle се учеше от грешките си, може би още щеше да е на работа, CNN сложи точка, като сподели, че само след 54 дни на работа Entwistle спечели прякора си несигурния Джордж. Надяваме се да не остане този прякор за него, когато продължи в своята кариера, тъй като едва ли той ще прекрати изцяло журналистическата си кариера. Първо, един такъв въпрос, той е по-скоро, не знам, дали си забелязал, има ли елемент на злорадство от частните медии по отношение на държавната BBC в Великобритания. Долавяш ли такъв... Не само елемент, в основата на всичките им коментари е злорадството, поне според мен. Днес следих повечето медии, следих също и други телевизионни канали, например Sky News, се изказваха доста критично за BBC, не само за Entwistle, но и за изцяло BBC като медия, за назначенията в BBC, за контролът в BBC. Злорадството е една доста голяма част в коментарите на всички медии и пак може би основната причина за това, че тези два подобни случая бяха толкова наблизо. Джимми Савил и случаят в момента. Дори става въпрос и за едно и също предаване. Джимми Савил, ако трябва да си спомним, беше започнат да бъде разследван отново от Newsnight, същото предаване, което в момента направи този така наречен гаф с Пускат ли частните медии идеи в каква посока трябва да се реформира BBC? Защото президента на корпорацията днеска се е изказал в тази посока и затова те питам. Радикална реформа, казва този лорд Патън. Медиите коментират ли нещо свързано с приватизация? Аз правя тънък паралел с България, ако ме усещаш, ама може би не е много уместно. Ами, за момента разбирам идеята, но не мога да кажа със сигурност. За сега няма. Единствените коментари като подобряване на атмосферата и продукцията, може би, на BBC е, може би, в наборът от хора и хората, които бъдат са наемани в самата медия, тъй като според чуждите медии контролът в последните години е леко занемарен. Разбирам. И прекалено много фрилансери работят за BBC, докато трябва просто да, ако ще наемат хора да работят за тях, да, ако ще е с фрилансери, то трябва да изпитват на гърба си очевидно и техните грешки.